Днес почитаме свети великомъченик Георги Победоносец. Той е един от най-почитаните светци мъченик за христовата вяра в източно-православната църква. В народните представи свети Георги е покровител на стадата и овчарите, а от трети век и на войската. Над 170 000 са българите, които се казват Георги, и в това отношение името на храбрия светец-покровител на войската оглавява класацията на най-разпространените български мъжки имена, изпреварвайки в това отношение дори считаното за най-популярно родно име Иван. Хубаво, всички правят са хубаво. И колко можеш, вярвай. Колко вярваш, толкова Господ ти помага. Празникът е хубав, от най-хубавите празници, свети Георги. Светъл празник. И светъл. Хубав празник, светъл празник, трябва да се почита, нали, да сме живи и здрави всичките, всичките георгиовци да са, всичките да са живи и здрави. На 6 май в България е и денят на храбростта и празник на българската армия.